Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Деян Ангелов се интересува защо в края на миналия сезон в Абу Даби станахме свидетели на такава голяма битка за спечелване на второто място в шампионата. Какво ли не направиха Ферари, за да стигна до този резултат, при положение, че и Мерцедес и Ферари са достатъчно добре обезпечени финансово, какво толкова носи тази награда. В крайна сметка, както Енцо Ферари е казал, вторият е първият от губещите. Мисля, че Рон Денис го е казал, но в крайна сметка няма значение. Голямата битка не е толкова специално при Мерцедес и Ферари за повече милиони, които не са и малко в крайна сметка за разпределение на позициите в шампионата, колкото най-вече за моралното състояние на отбора, защото и при Ферари, и при Мерцедес това второ място в 2023 година беше важно за това да покаже, че този отбор все пак е в кондиция, че трудното начало и за един и за другия отбор е преодоляно по някакъв начин в хода на шампионата и те са стигнали до един по-добър резултат. Значи при Мерцедес имаше една крива на подобряване на резултатите, на доближаване до Red Bull. До последните две състезания там нещата не се получиха съвсем добре. При Ферари пък, след като дълго време, както обясни и Фредерик Васьор, те проучваха, изследваха, търсиха начин да накарат автомобила си да работи, успяха да го направят за финалната част на сезона и второто място за тях щеше да бъде много добър бонус от емоционална гледна точка. Този резултат сам по себе си, наистина при положение, че те са абсолютно обезпечени предвид бюджетните ограничения в момента, реално първите три отбора, дори бих казал първите пет, нямат вече никакви проблеми с парите. Отборите във Формула 1 постепенно излизат на печалба, това става наистина много печеливш бизнес и затова е тази голяма битка и с Андрети, за която в последния брой на списанието ние сме отделили специално внимание, защото всичко това е свързано с това, което стана между семейство Волф и Бин Сулейен. Но не става толкова дума за пари в конкретния случай, колкото за престиж и за мотивация на самия отбор за следващия сезон. Това беше големия залог, по-скоро в това кой ще завърши втори първенството. Защото Ферари, ако бяха постигнали второ място, това щеше да им даде така една допълнителна енергия. Не, че все пак добри резултати, това, че те имаха по-близко темпо до Red Bull от Mercedes в последното състезание, не ги мотивира, но имаше това значение, че да, като пари, наистина няма проблеми. Само договора, примерно, на Red Bull с Oracle, който е 100 милиона, нали, при положение, че бюджетното ограничение 140-145 милиона с допълнителните възможности за 6-те спринтови състезания по 300 хиляди. Нали, 150 милиона, да ги кажем, те реално две трети от тези пари ги имат само от основния си спонсор. Нали, Red Bull същото важи и за Петронас и Мерцедес. Те имат връзка и по отношение на изграждането на задвижващата система, на маслата, на горивата и така нататък. Така че нещата са гарантирани, но е важно все пак дали ще си втори или първи, гледна точка на това, дали си победил прекия си съперник. Това е ключа към успеха. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.